Екипът ни успя да разговаря лично с Тити Папазов. А но... как ви е хрумнало въобще да й обръснете главата? Как идва в ума на един човек такова нещо? Еми, ние по принцип имахме някаква оговорка, но тя е несериозно сега да обяснявам, че... Имали сте оговорка да обръснете? Не, имахме оговорка, че ако тя ми издави, аз ще й обръсна косата, па тя ще да ми изчупи фаровете на колата, но сега това е несериозно. Това по никакъв начин не променя това, което се е случило. В социалните мрежи певицата Йоана Захариева определи Папазов като психопат и разказа, че обръснатото момиче е било в нейния клас. Не е успяла да превъзмогне случая и никога повече не се върнала в училище. Малко по-късно разбрали, че е емигрирала. Това категорично отговаря на истината. Нито мога да се оправдая, нито с нещо мога да върна нещата. За новините на Нова, Иван Кънчев.